Да. Казвам се, че да се има. Особено ми е приятно да бъда тук и да ви благодаря за възможността да ви представя една презентация с послания. Как да бъдем успешни и щастливи в работата си и в личен план. Стана модерно да се говори за тези неща и да се правят често медийски презентации. Аз мисля, че не смисъл. Защото често поради предубеденост изпускаме важни неща. Отричаме информация, от която само може да спечели. Посланията, които искам да ви предам, са правила, които можете да използвате цял живот. Ще започна с една от най-простите и много ефективни идеи в областта на личностното развитие. Колелото на живота. Това колело съдържа тези ключови неща от вашето ежедневие, които определят вашия начин на живот. Всеки от вас може сам със себе си да си постави оценка от 1 до 10 и да планира къде иска да бъде в тази скала. Хищните пробности. Ставате ли в понеделник с тези страсти? Правите ли спорт поне 10 минути и излизате ли усмихнати? Или досадно да бъдете часовник, който ви се говорил и изпитявате? Ух, понеделник. Ако правите първото, служете си оценка 10, но ако правите второто, то не е повече 0-2. Вашето семейство спада ли към този тип, в който всеки един е загрижен за другия? Чувствите ли към нуждите на другия и прави всичко възможно, той да се чувства добре? Или с деца да приема обичаване на общите празници и това, което и отношението, което трябва да има към останалите? Ако отношението ви към вашите близки родини не са това, което ви иска да бъдат, ако нощувате си деца си, ако вашата половинка не ви кара да се чувствате като едно тяло, служете си честна оценка и си замислете къде е вашата роля в подобряването на тези взаимоотношения. Когато вървите по коридора, как ви посрещат вашите колеги? Споглеждат ли сте или сте готови да се спрат от вас? Споделят ли с вас? Търсят ли за различни мероприятия? Поставете си оценка на това как други се държат с вас. И ако когато ви видят, са усмихнати и си готови да разговарят с вас, то явно сте типа хора, които може да давате на другите скоростно. Но само ви имат, то определено сте предпочитаните. Това е важен сигнал да се промените. Ако искате да сте не просто добри, а изключителни. Не е важно колко пари имате, а какво правите с тях. Парите не са най-важното нещо в живота. Някои от най-важните неща в живота често се разняват от добро управление на финансите. А тайната на живота се състои в това да даваме как ги измерили с твоята щедрост. Не приемайте въпроса буквално. Тук не става дума за даване на пари и благотворителност. Степента на щедрост се измерва с времето, ресурсите и силите, които сте готови да дадете, без да чакате да получите нещо на замяна. Поставете си честна оценка. Запомнете. Ако искаш да получаваш добро, започни да го даваш днес. Дълговидността означава да предвидим бъдещето, да предвидим тенденциите и да изпреваря промяната. Казват, че човек е толкова голям, колкото се влияе на мечтите му, а дълговидността е важно качество, те да бъдат постигнати. Кариерата ни да би си това, дали харесваме работата си. Най-важното удовлетворение в живота е да работите това, което ви става удоволствие, дори да не бъде достатъчно за нея. Конфуций казва, ако обичаш това, което правиш в работата си, то няма да си работи и един ден през живота си. Личностното ни развитие зависи от няколко важни фактора. Това са нашите желания за развитие, средата, в която сме, т.е. произведателите ни и волята за полагане на необходимите усилия. Целият смисъл на колелото на живота се състои в постигането на баланс, в развитието и растежа на личността. Истински изключителна личност има изключително колело в живота, но това не става случайно. Този тип хора, които се стремят към това да бъдат изключителни, имат следните важни инструменти. Ако искате да бъдете изключителни, мислете и действайте позитивно. Изходете се въздръжте. 95% от страховете ни са породени от погрешни доказателства и рождения. Различният начин на мислене и смяната на гледната точка е
задействани, а участвали в процеса, който може да ни направи успешни. Научете се да си поставяте цели, да ги планирате и да гледате дали сте изпълнили всичко. А и следващата стъпка на нашата изключителност, а именно умението да си поставим изключителни цели. Най-малката опасност, като бяха повечето от нас изправени, не е това, че си цели прекалено високо и няма да стигнем целта си, а това, че си цели ниско и ще достигнем. Винаги, когато си поставяте цел, си задайте въпроса: какво печеля аз? Всяка цел трябва да започва с думата аз. Например, аз съм, аз имам, аз искам да достигна. Винаги казвайте: това искам да имам, това искам да бъда, а не да желая. Резултатите ни са еквивалентни на свършената работа. Нека разгледаме тази скала. Тя ни казва какви резултати ще получаваме, в зависимост от това какви усилия сме вложили. Както се забелязвате, резултатите в основата са нулеви. И това е защото лошо ни се свърши работата. След това по-добри резултати, но това не бива да изповява. Стремете се към позитивни резултати, но запомнете, изключителни хора не се задоволяват с това. Те просто си вършат работата изключително. А изключителността се състои в това да правите нещо повече, да се интересувате повече, да разбирате повече, да поръчвате повече, да давате повече. Просто си кажете да бъда изключителна баща или да бъда изключителна майка, да бъда изключителен учител или лекар. Не е достатъчно. Ако искате да сте изключителни, трябва да надвинете себе си. Замислили ли сте се, кое е това, което ви задържа и кое е това, което ви тласка напред? Единственият начин да вървим напред е да осъзнаете какво ви върха назад. И тук става дума за убежденията ви. Какво сте? Това са нещата, които вярвате. Ако искате да бъдете изключителни, трябва да върнете кръг на убежденията, които са ви задържали сега и да ги замените с нещо ново. Нещо вълнуващо и неустроимо. А за да го направите, трябва да промените не само начин на мислене, а и на действията си. Или това означава да се научим да преодоляваме планини. Знаете ли, кои са вашите планини, които не можете да преодолеете? Липса на самоубеденост? Липса на достатъчно време? Нямате достатъчно пари? Може ли ги все обаче за бъдеще? Със сигурност всеки един от вас има много планини. Ако искате да ги преодолеете, сменете, би трябвало да съм по... с непременно трябва да бъда. С промяната ви в начина на изразяване, ще дойде и промяната в начина на действие, които предприемате. За да постигнете изключително за успехи и да бъдете щастливи, трябва да познавате и необходими с това ценности, които трябва да бъдете за себе си. Ценностите са най-същественната и неделима част от нашето качество на живот. Те се определят това как се задаваме въпросите, които ни вълнуват. В тази таблица виждате два типа въпроси. Някои от тях са силни и потикват към действие. И това са въпросите от дявол. Но те са по-малко въпросите от дявол, които са обезсилващи и демотивиращи. Ако искате да бъдете изключителни, направете оценка на ценностите си в момента. Ето ви пример за някакви важни такива, които трябва да изградите със себе си. Стремете се към успеха, търсете вдъхновение, работете ентусиазирано, раздавайте демонстрации, бъдете честни към останалите към себе си. Грижете се за здравето си. Вие изберете кои от избраните ценности са ви необходими и за какви за себе си, за да създадете и реализирате бъдещето, което заслужавате. Аз съм сигурна, че ще успеете. Трябва да само голяма доза от цялостни правила. Започнете първи стъпки на вашата изключителност. Но запомнете, изключителността е стандарт, който винаги изисква много усилия. Започнете да прилагате всички тези неща на практика. И съм сигурна, че съвсем скоро ще имате бъдещето, което заслужавате. В този смисъл ще завърша с най-остра поговорка. Прозрението на действие е само дан. Действието за прозрение се превръща в кошмар. Обединете всички тези идеи, познете ги към действие и съм сигурна, че ще създадете едно изумително за вас бъдеще. И за да
Но тази цвет е постоянно. Истината е красива, на някакви процеси. Нека семейството ви бъде добри всичко останало. Забавлявайте се, дайте на.